била. А те са... имат нещо силно. Истинско. Бракът ми с Дейвид беше илюзия. Не знам как се случи, но не беше истински. Вече знам. Стана тук. Няма да съм щастлива. Ами, Дейвид? Написах им писмо. На двамата с Мери Маргарет. Писах, че трябва да са заедно. Какво си направила? Не искам да го виждам. Твърде болезнено е. Винаги ме е било страх да напусна Сторибрук. Сякаш нещо ме е спирало. Не е ли лудост? Не. Промяната винаги плаши. Но знаеш ли, Катри, може би от това имаш нужда. Може да намериш каквото търсиш. Вода от езерото Ностос. Както пожела. Удивително! Но как успя да сразиш звяра? Твоята истинска любов зависеше от това. Не биваше да губя битката. Какво стана с теб? Ти беше пленник. Сега си свободен. Това е Джеймс. Той те освободи. Вечно ще съм ти задължен. Отплати ми се, като се ожениш за жената, която наистина обичаш. А може да ми дадеш и кон и провизии за изпът? Дадено. Благодаря. Много ти благодаря. Къде ще отидеш? Да намеря Снежанка. Не се отказваш. Трябва да се борим за истинската любов. Веднъж открита, нищо не може да я замени. Как ще я намериш? Една птичка ми помогна веднъж.